Пораженията от взривеният автомобил тази нощ са само материални. Взривът е станал в 2:15 в гаражна клетка на улица Цар Иван Асен II, 185, под парк Аязмото. Сигнал е посетен от патрул. Установено е, че вследствие на взрив са нанесени материални щети на гаражна клетка с паркиран в нея автомобил и материални щети на намираща се в непосредствена близост жилищна сграда. Какъв взрив е поставен? Можем ли да кажем и къде точно е поставен? От извършения оглед не са назначени още всички експертизи. По първоначални данни се предполага, че взрива е възникнал вследствие на използване и възпламеняване на газ. Силен гръм. Все едно, че бомба. Е, нямам представа бомба така, такова. Аз си помислих, че ще бъде дъжд. Погледнах, няма. След това викам, някой бойлер се върна тук. И край. И до сутринта не съм спала. Една от версиите е, че взривът е заради работата на един от собствениците на семейния автомобил. Съпругата е помощник съдебен изпълнител в кантората на Кръстю Ангелов. Основните версии, по които се работи, са свързани с трудовата дейност на съпругата на собственика на автомобила. Която е свързана с? Която работи като помощник частен съдебен изпълнител. Можем ли да говорим за умишлено престъпление? Да, по всяка вероятност се касае за умишлено престъпление. Срещу частния съдебен изпълнител, при който работи потърпевща в случая, са регистрирани, доколкото съм запознат, два заявителски материали, където той е потърпевши. Едното е побой, другото е? Нямаме данни за извършен побой. Става въпрос за унищожаване и повреждане. Срещу Кръстю Ангелов са извършвани и други посегателства. Имаме заявителски материал и досъдебно производство 2016 година, когато са били нарязани четирите му гуми на личния автомобил. После този автомобил е бил опожарен. Тези дела стоят спряни срещу неизвестен извършител. А 2018 година, пак като пострадал той, господин Ангелов, е подал заявителски материал за надраскване по повърхностите на колата. Оперативно-издирвателните действия на полицията продължават.